Номер 9, и днес гледам Transformers in Disguise. Продължаваме си поръчката, която сме започнали. И да. Ако някой не е гледал клипът ми, който съм качил на Tage Panda, който съм писал Tage Panda епизод 5 или беше, не знам, да го види и да види, че съм писал, да го изгледа, защото съм важна информация. И ако не сте го гледали, се натижвате повече от Transformers, така че го кажа и тук. Че информацията е, че ще ходя на море и да, по-малко ще снимам, може да има влог, не е сигурно. Даже може би няма да има влог. Защото сега не ми е водоустойчив телефона. И няма как. Каквото и да нуждата пак се развали. Ще потърся, ако моят приятел има такова водоустойчив телефон, ще ходя с него на море. Той каза, че има, пък не знам дали има. Дено има, ако има хора ще правя влогове. Може и подизата да правя влогове. Не знам, хора, не знам. Да, това беше информацията, която иска да ви кажа. Иска просто да не се чуете, защото не снима и така. Не снимам, защото съм на море, както казах. Бягай! И не знам дали ще забеляза или Питер ще забеляза, като присъствам на форбот. Обаче кръвта ма много малко. Къв си ти, бе? What the shit? Туп. Бягай, по-добре, бягай. Мисли за живота си. Фуп. Бягай, бе, човек, бягай. Ти ко правиш тука, бе? Бягай пак. What the heck? Еми хора, ще дам пари за хилт. Той е бос, наистина е бос, хора. Не му взимам и демидж. Взимам му. Бием обая демидж. Ама не е като на другите босове. Другите босове си ги бият много елементарно. Между другото, то май има прекалено малко хилт и оптимус и така че мога да го сменя скоро. Хилтът прекалено бързо му пада. Някой път се налага 2 пъти такова да го тискам хил. Той вече е боса отида. Почти седи и другите са били преминали. Окей. Transformers ще има доста още клипове, защото тъкмо сега видях, че има някъде, пише ми 100 някои ниво има. Така че хора, не се безпокойте, ще се спирам да такова. Има доста още. Вижте, ако мисля, че 100 и... Тук са 9, 10, тук са и 8, и 9, 10, 11. Това означава, че вече гората я минах. 69 ниво. Търса хора сега 70 ниво. Не. Да, е тук. Не. Това е 77 ниво. 74. Хелпи. 107. Казах, че искам 70 ниво. Ако може. Ето. Тук 71. 70 не знам къде е. Явно съм го минал, хора. Значи съм 73-то. Което го няма. 74-то. 75-то съм го минал. 73-то съм го минал. 75-то съм го минал. 76-то.
Където? Ами... Хора... Директно съм минал 81, но няма да изследя до кое ще научим. Но съм доста далече. Вече... И да... Намали да има някакъв телефон с който да е водоустойчив и да снимам. Иначе трябва само да правя влогове, които ще бъдат извън водата. За като това е малко тъпичко. Да е водоустойчив. И да издържам малко по-дълбокичко. Аз малко да водоустойчив, обаче няма камера на Nokia свенещи. Един път го бях забравил от джобата си и само както бъркам и добре, че нищо няма. А пък знаете, че Nokia-те не са водоустойчиви. Има някакви водоустойчиви, ама ония не беше с копчета. Така че това беше някакъв телефон, където... Сори. И то се трансформира в тир, който е доста як. Сега той като ми сложи щита направо попусня. Купи се с такова ще тия щипки, бе. И какво ти му удриш, бе? Ще ти кажа на тебе. Бягай пак ти, бягай. Уау, колко ми даде. Поне 100 енергията ще имам. 10, 300. Не, 300 енергията си ги имам. Имам. Вземи го. Удари го. Аре бе, човек. И в предишния клип на Трансформър казах, че дават го. Наистина го дават, обаче. Дават го не в както казах 13. Мисля, че казах в 13 и... май го казах в 3... Казах, че то е в 13, 29 или 13.30 или нагоре. Обаче, извинете, съм ми леко така издага, не съм искал, беше в 15, 29 и 30. Принцип трябва да клашне в 30, може някой път почва в 34, 35, 29, бе, забъркам на работа. И го дават при, по карта нерва, който не съм извукал за това. Мисля, че има само още 2 нива. Каквото е. Да, хора, мисля, това бе всичко от този клип. Ако ви е харесал клипът, дайте лайк, се абонирайте. И до следващия клип. Чао!